Те са там. Навсякъде. Наблюдават ни. Предпазват ни. Не е ли супер? Защо не съм ги виждала? Фактът, че не си виждала нещо, не значи, че не съществува. Тате! Какво става, момиченце? Говориш, Тохлюв? Да знаеш, аз съм плужек. Нямам си черупка, сладка. Кои сте вие? Листовеците, пазителите на гората. Аз не съм от този свят. Какво стана, да не си се смалила? Да! Сериозно? Беше странен ден за всички ни. Има причина, за да си тук. Понякога връзката не е много ясна. Аз ще унищожа гората. Ако нашият свят загине, загива и вашият. Хайде, сега си една от нас. Гората принадлежи на мрака. Първо трябва да ни победите. От другата страна! Бягай! Не можеш ли по-бързо? Малко е трудничко, като ми теглиш мозъка! Трябва да намеря дъщеря си! Аз съм тук! Продължавай да търсиш! Ози, без целувки! Не може да спрете загниването. Грузникът казва какво? Какво? Нищо.